Уважаеми зрители, следващия ни гост често изказва категорични и в същото време ужасно убедително звучащи мнения и оценки и коментари. Оценки и коментари, които често се различават корено от официалната линия, така да се каже, критикува една или друга сфера на нашата икономика. Сега обаче и двамата с него би трябвало да замълчим, защото вижте смайващата статистика, която сега ще ви покажем. Това, което ще ви покажем, аз го мислих, че е виц, обаче се оказва реалност. Вижте за какво става дума. България е на първо място в Европейския съюз по производство на тикви и кратуни. Наистина като вид звучи, но ето я статистиката. Това е, както виждате, ето я статистиката. 133 000 тона. На първо място сме ние, на второ място Испания с 97 000 тона, 96 000 тона за Франция, някаква си Германия 87 и т.н. Португалия едва на 75. 133 000 тона. Не знаех, че в някаква сфера на производство можем да бъдем извън производство на простоти или прости, щях да кажа, престъпност, корупция и така нататък, може да сме на първо място. Ето производство на първо място. Иначе в повечето основни показатели сме на последните места, само че господин Данек, какво правим сега? Пред тия цифри, когато фактите говорят, и сега да видим. Числата са много знаменателни. Тук е две неща бих казал, да, което не коментирате в това отношение. Първо, на глава от население сигурно ще бъдат още по-смразяващи тези цифри. Още по-убедителни ще, да. Още по-убедителни, така, защото едно е Германия, която произвежда 75 000 при 90 милиона население. Едно е България, която произвежда 133 000 тона при 6 милиона и половина население. Втори момент, който ме карате да тълкувам, разбира се, ние не сме се договаряли, но това е от пръв поглед. Това означава погрешна селскостопанска политика в страната ни и пласиране на субсидиите на Европейския съюз в неточната област. Секунда само. Вие без да сте запознат с случая, научвате нещата. Истината се оказва още по-смразяваща. Дайте това, което в петък записах в парламента от Светла Бачварова, бивша шефка на Селскостопанска академия, човек супер специалист в селскостопанската област. Не е необходимо да говорим, то е ясно. Българският народ не е толкова наивен, както го сметат нашите държавници. Той се ориентира към това, което е най-изгодно. И в момента най-изгодно поради, бих казал, заблудената политика на това правителство, което разпределя една голяма част от европейските субсидии за производство на тикви, той се ориентира към производство на тикви. Секунда, зала! Дайте Светла Бачварова, защото нещата придобиват колкото фарсов, толкова е абсурден идиотски характер, но факт, дайте я да видим какво казва тя. Първо мислих, че е виц, че сме номер едно в Европа по производство на тикви и кратуни. После се оказа, че официална статистика ние с 133 000 тона производство на първо място в Европа, на второ място с 97 000 тона, Испания с 96 000 тона, Франция. Това е как стана? Няма грешка, защото обвързаната подкрепа, т.е. плащането на субсидии на база на произведена продукция, тиквите бяха включени в системата на подпомагане и масово в цялата страна тиквите се оказаха най-рентабилният земеделски продукт, защото разходите са минимални, приходите значителни, субсидията още повече, така че се получи едно така добър доход за земеделците, които се ориентираха. Но сега, вече след 2017 година, от подпомагането на тази култура отпадна, което ще видим сме на дъното сега. Защото допреди това бяхме пак майче с много малко производство. Изведнъж... Не ги сме били с малко, но субсидиите са причина да се изкривява производството. Тоест има фирми, които само единствено следят къде са най-високи ставките, залагат производство, което съответно им е носи печалба. Те даже и да не ги преберат тиквите от полето, субсидията е достатъчно, за да... Говорим за евросубсидии. За евросубсидии, да. За евросубсидии това са по системата на плащания, които са обвързани с производството на земеделска продукция, и то е за сферата овощарство, зеленчукопроизводство и животновътство. А през тия 133 000 тона, какво е станало? Нищо.
какво да стане. Те не са прибрани даже. Според мен имаше случаи, в които те си останаха цяла зима на полето и след това става. Това е безумно. Това е като селски стадиони. 300 милиона Европа даде за селски стадиони в България. Да. Но тук става въпрос все пак наистина, че се създават продукти, които не влизат в по-нататъчно преработка. Тоест не носят допълнително доход нито за промишлеността, нито за когото и да е било. Единствено субсидията е целта. Но тия грешки, както с, мисля, че и черупковите плодове, които също изведнъж страшно много градини се възстановиха, 50-60 годишни само заради субсидии, без да се търси производство, без да се търси реализация, доведе до това изкривяване, получаването. Много може да се говори, господин Диков, но тук има още и два въпроса. Тази погрешна политика за определение на субсидиите, както виждате, която има определено икономически измерения, подобна погрешна политика. България внася не по-малко от 84% от храните. 84%. Тоест, има какво да субсидира с европейските средства. Въпреки, че аз съм лично съм един от противниците на всякакви субсидии. Говоря като принципно, като инструмент в икономиката. Само ако позволите, най-големия латифундист, както го нарича ЕНЕФ, Светлозар Дичевски, който е човек, който той ми е казвал в личен разговор, не иска да дава интервюта, най-големият бич за европейското земеделие са субсидиите. Ние радвам ли като ще капитулираме пред Аржентина, пред Китай, пред Украина. Естествено, господин Дичевски е абсолютно прав. България има невероятни климатични дадености. И фактически България може да бъде една великолепна природа с един сантиметров слой, почвен слой, което е едно огромно предимство. И фактически това би могло България да стане една изключително конкурентна страна. За голямо съжаление, ние отидахме към една монокултура, знаете, зърнените храни, която, разбира се, превръща и в все пак в един силно печелив отрасъл, по много причини, но това е въпрос на дълъг разговор. Аз не съм дълбоко в материята на селскостопанската политика, но това от, да ви кажа, от пръв поглед се вижда колко е деформирана и недомислена цялата ни политика за разходването на публични средства. Ето, това е безумие, аз не мога се безумие, разбира се. Това е най-малкото безумие, господин Диков. Има много безумие в страната ни. Така че това е най-малкото безумие. Ами санирането на сградите, което беше 2 милиарда вътре. Какво мислите? Моите позиции съм как е възможно 2 милиарда да има за саниране, да няма пари за облекла на полиция, на офицери, пари за здравеопазване, за какво ли не, колкото и по-полиски да звучи. Аз имам малко други виждания от вашето, това, което казвате. Или пък пътища. Това, което вие казвате в момента, защото България е твърде далеч в своето развитие и в визията за своето развитие. Непрекъснато ние искаме да даваме пари за потребление. И това е така структурно променено мислене в политиците, които се опитват да правят поклони, електорални поклони на избирателя. Така, България няма визия за своето развитие. И ако направите един внимателен анализ на ръста на брутния вътрешен продукт, независимо, че нашите политици непрекъснато изтъкват, че България е изключително стабилна, изключително стабилен ръст, анализа на този ръст показва, че България имаше три чудесни години, които този ръст не зависи от управлението на страната, зависи от външни фактори. Дайте табличката, продължете, дайте табличката с това за второто тримесечие, защото тя е показател, ние сме показали, но все пак да си я припомнят. В момента, когато господин Борисов каза, че ние се развиваме с най-висок кръст, да виждате каква е ситуация, да делим 8-9 място с Унгария, но давайте нататък. Да, не, аз бих могъл и да коментирам тази табличка, тя е доста любопитна. Така. Тя, защото и във връзка с, може би, с това, като ще кажа малко и по-нататък. Забележете, България е на 8 место по ръст между източноевропейските и за моя голяма изненада две страни с огромни икономики, която е Швеция и Холандия, ни изпреварват по ръст. Защото всички е относително. Колкото е по-малка икономиката, толкова по-лесно се постига съответния ръст. Естествено. Така, а да не говорим за
нашите конкуренти или партньори, или бих казал като румънците, каквито са румънците, че те имат значително по-висок ръст на брутния вътрешен продукт. Нещо, което е много съществено. Ако имаме, разглеждаме, защото пак ще се върна на това, което говорихме, защо имахме три щастливи години в България? Три щастливи години, защото цената на петрола падна от 160 долара на 50 долара барела. България е енергоконсумираща страна. Румъния има собствени ресурси и въпреки това има по-висок ръст от нас. Тоест, те не печелят от това, че ние намалихме, както намалихме драгностично вноса на горива в страната си. Говоря като стойностни обеми, не говоря като физика. Като физически обеми нараснаха. Нараснаха като физически обеми. Когато три пъти пада цената... Така, че България тези три години за нея беше това един страхотен стимул, бих казал, който би могъл да бъде използван, тъй като ние по принцип сме икономиката и тъй като споменахте производство на зърно, 40% от производство на зърно е гориво. Нали си представяте какво означава? И като, какво означава за селско-стопанското производство, а за другите отрасли да не говориме. Така че това е едно от нещата. Но като гледам тази таблица, която с ними е подготвили, винаги... Таблицата на Евростат, да ли? Да, разбира се. Ние винаги твърдим, имаме примерно 3,4, 3,9 ръст и така нататък. Не е важно колко е процента ръста, а важно на кое место сме, когато застанеме на състезателната пътека. Много важно, че ще пристигнем, че имаме много добър резултат, но като сме последни, какво значение има? Тоест, икономиката е конкуренция. И да продължат с шансовете на българската икономика, защо получи един този съществен ръст, европейската икономика дръпна, много сериозно. 65% от нашия износ е обвързан с европейската икономика. Това натовари значително нашето машиностроене и другите отрасли, които излезаха напред във връзка и с падането цените на петрола. Вторият съществен момент е ръста на оръжейната ни промишленост, износа на оръжейната ни промишленост, който, извинете, расте експоненциално не поради добро управление, а поради международни събития. Третото нещо, което бих отбелязал, е туризма, ръста на туризма 10-12%, отново не поради великолепното управление, а поради факта, че събитията в Турция, Египет, Тунис препратиха голяма част от туристите в България. И като добавим към него, разбира се, и други странични фактори на притока на сериозни финансови потоци, извинявайте, само 6 милиарда лева е финансовия допинг от Европейския съюз. А ако ги няма тези 6 милиарда, какъв ще бъде ръста ни? А да не влизаме още в по-голяма дълбочина, да говорим колко нараснаха заемите през тези 3 години, които България взе на международните пазари. Да, изгодно, но заеми, които бяха впръскани в икономиката по пътя на санирането, по пътя на други публични разходи. Добре, защо саниране с 2 милиарда, а не примерно милиард или милиард и половина за автомагистралата до Варна? Не. Това същественото. Публични ресурси трябва... България е страната с най-ниска ефективност на разходване на публичен ресурс. Не знам дали знаете тази класация. Също. Не знам. Ние навсекъде, защото казахте, сме последни и там сме последни. И така, че при нас няма ефективност на разходване на публични ресурси, което е много съществено. Господин Диков, в момента в Европа ври и кипи, да не говоря за света, да не говоря за Съединени щати, да не говоря за Азия. Технологичната революция се развива с невероятно експоненциални темпове. Нещата са драматични положително отношение за развитието. Ще ви дам само няколко числа, за да добиете впечатление. Преди 5 години в първите 10 по капитализация предприятия в света бяха предприятия като ExxonMobil,
или дори Газпром беше вътре. В момента са предприятия, които работят с данни. Фейсбук, Алфабет, и в него Google влезе, yeah, и така нататък. Не искам да влизам в тези подробности, но да се знае, че светът отива към една изключителна модернизация. Ние все още така си боравим с някои измислени теми, ще автоматизираме управлението. Спомняте ли си, аз ще ви припомня, може би, от съвсем близката история, когато се върна господин министър-председател от Естония, който беше... И даде 8 месеца да се въведе електронното правителство. И тогава ние му казахме като бизнесмени, че няма да стане това. И му предложихме то да бъде построено под ключ, да поканиме естонците тук, да им дадеме 400 милиона и да го направят под ключ. Говоря за тези 2 милиарда, къде биха могли да бъдат разходвани. В момента в България има в администрацията, не говоря в публичния сектор, целия обществен сектор, има 330 хиляди заети. Ако електронизираме, каква част от този ресурс може да дойде в икономиката, реалната икономика, където пък страдаме, където от, страдаме от липса на човешки ресурс. Още някои числа да ви кажа. Да, ама те са очевидни неща. А защо не електронизирахме с тези 2 милиарда здравната ни система? Там има 4 хиляди души заети. Говоря принципни неща. А не само това, по друг начин ще да бъде следенето, ефективното следене на средствата, които се дават в този, бих казал, той е ключов и стратегически отрасъл на страната здравеопазването. А в образованието, защо да не ги внесем в образованието? Цел свят говори индустрия 4.0, цел свят говори за 5G икономика, глобална цифровизация. Глобална цифровизация. Ние се занимаваме да вдигнем заплатите на замминистрите, да вдигнем заплатите на една нереформирана система за сигурност. Друго число, може би, не знаете. В Холандия, защото я видях Холандия сега на... Преди нас. Преди нас, когато е Холандия. Холандия има 21 000 служители при 10 милиона население в сигурността. Ние имаме над 50 000 при 6 милиона и половина. И там престъпността е по-ниска при 1 милион имигранти. Нещо разтрисащо. Австрия. Същото положение. Вярваме, че Холандия, освен всичко друго, същото при 10 милиона, 4 пъти по-малко администрация има. Да, естествено. А да не говорим и за скоростта на обслужване. Скоростта на обслужване, което е загуба на време. Защото времето е средства и то не е малко средства. Вие ми казахте нещо, което ме смая. 47% в Америка работят без трудови договори. 47% вече в Америка. Това е отиването към дигитализацията, господин Диков. Дигитализацията и забележете напоследък, дори в България ние имаме 35 милионера нови, които са от IT сектора. Да са живи и здрави. Да са живи и здрави, това ни радва. Това трябва да бъде. Това трябва да... Светът отива, извинявайте, наречената споделена икономика. Нашия парламент беше достатъчно късоглед да търси как да забрани споделеното пътуване. Няма Uber. Да го сподели. Не е Uber. Не е само Uber, а и след това. Ма не може да спреш прогреса ти. Господа, не може да спрете прогреса. Тази икономика почва да заобикаля държавите и държавните регулации. И така ще бъде. Да не говорим с новите технологии, биткоин или не, битчейн, което влизат, които... И това е ежедневие. Със всеки ден, както ние свикнахме с смарт-телефоните, по този начин ще смикнем и с другото. И просто държавниците ни не мислят, а мислят как да спечелят електорат за сметка на някакво символично вдигане на заплащането. Питам се. Имам чувство, че тук сме ние като в нещо в семейство Флинстон. Някаква преисторическа ера и имаме някакъв главатар на племето, което с боздогана сме тръгнали
Влизате в една деликатна материя, която малко представя политизирате нещата, но аз бих казал следното нещо, което разбира се не бих към да прескоча това, което косвено ме питате. За голямо съжаление, цялото ни общество е хипнотизирано с факта, че никой не взима решение, без да вземе решение този, който е на върха на държавата. Падишах. Класика, както ви наричате. Класика, да. Това обезличава институциите. Категорично. Когато не може да взимат решения на средно или на междинно равнище, на средно или на ниско равнище, това обезличава институциите и вие сами забелезвате, че много от институциите на практика не работят, защото чакат финалната дума. Каква е основата на това нещо, господин Диков? Никой не смее да каже, че в край на краищата ние имаме 27 години демокрация. 27 години ние имаме кавър версия на бюджета на Тодор Живков.